Тази година имаме по-голяма зала, повече участници, отговорността също е огромна. Най-важното нещо, колегите да почувстват според мен е, че това нещо е истински приложимо и да, аз мога да го приложа от утре и от понеделник. Или ти, колега, какво мисли целият ред? Ще се видят ли тук нещо? Тази година имам чувството, че ще бъде не само събитие, ами ще бъде направо преживяване. Чувството залата да бъде пълна с колеги е същевременно вдъхновение и натиск. Може би натиска е това нещо, което ме държи на щрек постоянно и фокусиран, защото все пак това са колеги, които са вещи в материята. Това не са случайници, които са дошли при нас да ни слушат, където каквото и да кажа няма никакво значение. Второто, което е вдъхновението, според мен обаче вдъхновението е по-силно, да можеш да видиш и да си сред колеги, които са дошли да те чуят теб и Стефан апропо. Според мен това нещо е мощно и се вдъхновявам и се стрема да дам най-доброто от себе си. Протокола, който имаме с Стефан е изключително добър според мен и това, което ще го кажа и на лекцията. Няма чудеса, има протокол. Аз и Стефан не сме учители, ние се учиме всеки ден, ние самите. Ние сме просто колеги, които споделят опит и това е нещото, което много ми харесва в такъв тип евент, където аз мога да се видя с други колеги и като равни едни с други да дискутираме протоколите, това докъде ние сме стигнали и как от тук нататък може да подобри тяхната практика за напред. Най-голямото удовлетворение след събитието за мен персонално би било, когато не стигне времето да отговориме на всички въпроси в залата. Това означава, че тогава ние сме провокирали нещо или че сме достигнали до тях. Journey 2025 за мен започна като лична цел. 2020 година с Стефан избрахме и аз и той да се развиваме в тази посока в дигиталната стоматология и след това прерасна в професионална цел, като днес и миналата и тази година ние можем да направим събитие, което да споделим с хората това цялото нещо.